с Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа и Радио Европа. Новините сега, днешното издание започва с една от основополагащите теми, която би следвало да дискутираме, здравеопазването, говорейки, разбира се, изобщо за икономиката, пък и всичко свързано с една държава. Здравеопазването е една тема, която неминуемо се коментира. Често това е с негативен нюанс. Разбира се, има и позитивни аспекти, които би следвало да коментираме. По темата тук при нас Андрей Марков, председател на Българската болнична асоциация, също така съосновател и управител на JBDM City Clinic. Здравейте, университетска болница. Здравейте. Здравейте. Добре дошли, много се радвам, че сте тук при нас. Аз направих такъв един анонс, свързан с наистина един от най-важните сектори, здравеопазването, сигурността и образованието. Мисля, че са може би трите стълба, върху които би следвало да градиме развитието изобщо на страна. И в този ред на мисли много теми се обсъждат винаги, свързани с здравеопазването, които водят към една мисъл. Аз ви споменах и в предварителния разговор, че положението тук е много зле, свързано с здравеопазването. Има ли такъв момент и всъщност доколко можем да дискутираме този въпрос през тази призма? Аз бих погледнал от друг ъгъл. Много зле е дума, която не ми допада, защото ние всички работим за това да не е така. Естествено, че бихме определили положението като нещо, което искаме да е много по-добро. Така че системата и финансирането и недофинансирането са теми, които отдавна се дискутират. Знаем, че клиничните пътеки са недофинансирани, знаем, че програмата на работещите в системата е винаги не изпълнена, защото лекарите се поставят винаги цели, свързани с живота и здравето на хората, и когато не ги постигат, това създава проблем за всички. Създава проблем за болните, създава проблем за реализацията на лекарите, и оттам идва и сложността на проблема, а вие много добре го комбинирахте, като споменахте за образование, сигурност и здравеопазване. Аз мисля, че здравеопазването обединява и трите момента в много голяма степен. Когато говорим за образование, здравната култура и образованието на нашите специалисти е изключително важен момент. Когато говорим за сигурност и национална сигурност, без граждани на тази страна, без хора, които да оцеляват и при които да оцелява и държавата, също не можем да се сложим. Сигурността е и здравеопазването са свързани. Т.е. здравеопазването е въпрос и национална сигурност. Ако нямаме утре млади хора, които да могат да осигуряват защитата на страната или които да осигуряват производството и икономическите проблеми да решават на тази страна, то виждаме, че това е също национална сигурност. От гледна точка на управител на болница, от гледна точка и на председател на Българската болнична асоциация, това са два аспекта, два нюанса. Кое оценявате като най-големите предизвикателства в момента и кое се оказва най-важният проблем, който ние би следвало да разрешим на първо четене? Станахме малко банални напоследък да коментираме темата с финансирането на системата. Без съмнение, въпрос номер едно в момента, който е поставен не само от лечебните заведения, които ние представляваме, аз в случая вече като заместник-председател на болничната асоциация, тъй като там имаме един ред на приемственост. Да. Така че финансирането е нещо, което е актуално, и промяната на финансирането на системата, анонсирано вече и от екипа на Министерство на здравеопазването, дискутирано в няколко поредни форума, поради факта, че не можем да се съгласим системата да бъде финансирана по официален път само на половина, т.е. на 50%. Виждаме в медиите, че става дума за един обем средства, който е близо до средноевропейските средства за здравеопазване. Казвам близо, макар че пак на последно място. Но трябва веднага да отбележим, че става дума за статистически данни, а не за официално използваните средства. Т.е. ако в момента говорим за 8 милиарда грубо, по данни на Министерство на здравеопазването, на Световна здравна организация, на Световна банка, то в момента нашите официални средства са около 4 милиарда и 300 милиона. Тоест, това, от което се нуждаем спешно, е да официализираме и да приведем в солидарния модел, който трябва да защитаваме на здравеопазване, и останалите средства, за да може да бъдат посрещани разходите на хората в тежка ситуация от гледна точка на здравния им статус граждани на Република България, по начин, по който те да не изпитват и да не натоварват семействата си и младите хора в семейството, т.е. деца, хора, които имат нужда от образование в момента и така нататък. Какви са механизмите да се случи това официализиране? Влизаме веднага на застрахователите, без никакво забавене, по начин, по който е предложено в момента от екипа на Министерството на здравеопазването. Кой би имал против една подобна промяна? Защото все пак този модел, който функционира към настоящия момент, вероятно облагодетелства част от хората. Тази дума много така би подразнила много хора, разбира се, но не мога да не се съглася, че има такъв момент.
Да, статуквото в момента е нещо, което дразни и гражданите на Република България, в много по-голяма степен пациентите и тяхната неудовлетвореност, защото когато говорим за удовлетвореност, ние виждаме, че обикновено се показват или се демонстрират онези, които са недоволни. Трябва да кажа, че има и много доволни от системата и факт в подкрепа на това, което казваме, са нашите сънародници, които пристигат много често от чужбина, за да получат помощ в България. Тоест, те могат да оценят качеството на нашата система. Но ние, както казахме в началото, имаме нужда от още по-добра система, още по-добре солидарно представена и солидарно покриваща нашите разходи, за да не се налага да плащаме в тежки моменти. И във всички случаи удовлетвореността на цялото общество във връзка и с профилактиката на заболяването би била различна, ако приведем в съответствие с новата идея сегашното състояние на системата. Търси ли съмнението на болниците във връзка с всички тези промени, които се планират официално от институциите, от тези, които са decision makerите, от хората, които взимат решенията? Вие добре казахте decision makerите. Често пъти поради администрирането в системата, администриране без което не можем, т.е. без администрация не може да съществуват структури, нито държавни, нито каквито и да било други, но поради българския модел, който имаме в управление на организациите, ние винаги се страхуваме от тази администрация, защото много често при нас се случва практиката на калинките, на шуробаджанашката практика и това плаши. Всъщност аз мисля, че до голяма степен страховете са свързани именно с това дали няма пък при опитите да създадем нещо по-добро, да направим нещо по-лошо. Но гаранция за това да не се случи подобна практика би било участието на всички обществени организации, на всички държавно определени структури, по начин по който защитаваме интересите си, не забравяйки, че ние рано или късно задължително сме потребители на тази система. Обикновено, когато се правят такива по-големи промени, в който и да е сектор, се ползва за база модел, развит в някоя друга държава, на който ние стъпваме, донадграждаме го спрямо нашите реалности и съответно се получава някакъв нов вид, в който ние вече функционираме. Има ли някоя държава по света или пък някоя така, група от държави, към които ние можем да се стремиме по линия така на развитието във връзка с здравеопазването? Без никакво съмнение трябва да стремим към средноевропейските данни. Казвам средно, защото рано е да мислим за водещи позиции в Европа, но дори и практиките в Европа, преобладаващите практики в Европа, за нас е един достатъчно добър модел, ако успеем да копираме, няма да се случи, но поне да работим за това да бъдат имплементирани по възможно най-добър начин в нашата практика. Тоест практиките на водещите страни като Германия, Франция, Белгия, Холандия, Средна Европа, дори Чехия, Унгария, нали, тази комбинация би ни гарантирала едно по-добро положение в системата. Казвате Чехия, Унгария, други държави от Източна Европа, те са били в нашата позиция и в някакъв момент са предприели действия, вероятно по-рано от наша. Унгария върви доста добре, макар че една от последните членки на Европейския съюз. Хърватия върви много добре, знаем, че и виждаме данните статистически как се случват. Тоест всичко е свързано с това, което вие започнахте и в началото, и с образование. Изоставяйки в една от системите, които цитирахте, ние изоставяме във всичко. Тоест образованието има много да догонва. Оттам зависи изключително много нашето самосъзнание, нашата подготовка за това да решаваме добре проблемите. Изоставяйки в двете най-важни сфери, според мен в момента и най-така изоставащи, може би, в съвремието, именно здравеопазване и образование, ни носи негативи и нашата концентрация, виждаме, че има такава, без съмнение, трябва да бъде именно в тази посока. За да може една промяна да се случи качествено, е необходим и контрол. В нашия случай, говорейки здравеопазване, какво разбираме ние под по-качествен контрол и всъщност как той би могъл да се осъществи, за да може всичко това, което си говорим, да се случи на практика? Тук ще бъда много радикален, нали, в отговора си и мисля, че ще подразна много хора, но това няма значение. Ние трябва да се борим за по-добра практика. При условие, че сме избрали този път на развитие, по който в момента вървим, а именно европейски път, европейско здравеопазване, пазарна икономика и пазарни взаимоотношения, поради факта, че доскоро бяхме при чисто бюджетна система и при положение, че този избор вече е факт и в основните дейности в държавата пазарните правила са приведени в съответствие с европейски норми, ние в момента в здравеопазването изоставаме. Ще кажа, контрола в държавните системи в цял свят, не говоря за България, не ме разбирайте погрешно, в цял свят се счита, че контролът в държавните системи е доста по-слаб, отколкото и много по-слаб, отколкото в частно практикуващите структури.
Много често виждаме в критики към системата, защо ще се ползват публични средства в здравеопазването от структури, които са организирани на друг принцип. Ами защо пътища строят от частни структури? Защо банките са частни? Защо търговията е частна? Защо производството е частно? Значи ние сме свидетели на това, че и вкъщи искаме всичко да е наше. Ние не искаме да имаме публична собственост и в домовете си, поради факта, че сме опитали в едно време различна практика, която не ни доведе до добри резултати. Напротив, ние се сринахме доста тежко и сега трябва да догонваме. Лошата новина е, че твърдо дълго гоним и трябва да се ускори това догонване по някакъв начин. А начинът е следния. Даване на повече права на застрахователите да управляват средствата, които са дори в здравеопазването, поради факта, че контролът би бил пъти по-добър и по-стриктен. Т.е. публичните средства биха се контролирали много по-добре. В момента държавното администриране води до тежки загуби, ние го знаем. Споменахме вече една прослойка от хора, които несъмнено от статуквото са доволни към настоящия момент и те ще бъдат противници на тази теза. Обаче има и хора, които чисто на вътрешно ниво не биха приели сектор здравеопазване да бъде пазарен по проста причина, че има ред тълкования, че това е един от основополагащите сектори, съответно държавата и по линия на държавна национална сигурност би следвало да държи този сектор. Ние как отговаряме и как убеждаваме всъщност тези хора, освен разбира се с и това, което и вие споменахте, резултатите. Ще спомена пак статистически данни. В България в момента 80% от лекарите работят и частно. И работят в частни структури, в частно практикуващи организации. Аз мисля, че вече нямаме избор. И ако се опитваме в момента да върнем назад филма, както се казва, сме обречени на тежък неуспех и отново на тежки проблеми и финансови, и здравни. Тоест, ние сме тръгнали по пътя, по който 2000-та година стартира реформата и тя трябва да бъде продължена. Нашия проблем, че тя беше забавена поради именно политически съображения, поради това, че някои хора не искат статъквото да бъде променено. Виждаме и усилията на правителството в момента, поне в представянето на идеи за това да се реализира промяна. Нали, споменах вече инициативата на Министерството на здравеопазването. Видяхме инициативата и на правителството и на премиера да се приключи с практиката на държавни позиции, на държавно управляващи структури, да стоят хора, които са отдавна остаряли с мисленето си, с подготовката си за това да осъществяват модерна практика в България. Тоест, идеята на премиера беше изключително добра, но тя като че ли в момента малко забуксува или малко беше върната назад, именно поради действието на тези, които не желаят да има промяна. А всъщност, виждаме, че и младите хора точно поради това напускат България, защото те България не могат да бъдат реализирани. На тях им пречат точно тези, които са бетонните глави, както казахме, и сме казвали много пъти от миналото, хора, които не могат да разберат бъдещето, не могат да го видят, не могат да си представят, че със съвременни средства трябва да се управлява системата, а не с моделите на държавното администриране за всяка цена и за всяко нещо. Нали? Видяхме, че идеите и за публични търгове, и за публични процедури, ние така и променихме и така ги деформирахме, че ги направихме по-скоро спирачка, отколкото контрол на средствата. На практика контрола не се осъществи, на практика контрола забуксува изключително много и породи нови и още по-голями корупционни и практики. Желание, разбира се, за блокиране на всичките промени, които така или иначе бяха подети. Да, и недобро, и неправилно, и неприето от обществото облагодетелстване, което не може да не ни дразни, не може да не пречи на системата да се развива. Тоест, младите хора имат нужда от прозрачност във всичко това, което правиме, в развитие на идеите, които те вече са приели в образованието, тъй като знаем, че съвременните системи за образование ни учат на съвсем други методи. Точно това ще ви попитам, ще се възползвам от възможността. Вие сте и преподавател. Какво е нивото всъщност към настоящия момент на студентите? И има едно такова сериозно опасение, че голяма част от хората, които завършват медицински специалности, веднага поемат някъде, най-вече на Запад. Ами, това не зависи от гледната точка, не е и толкова лош факт. Тоест, ние произвеждаме доста специалисти с медицинска подготовка. Това, че са добре приети в страните от Европа, означава, че те имат една база. Сега иска ми се да споделя едно всеобщо мнение, че нивото на подготовка не е това, което ни се иска и като че ли не е толкова добро, колкото е било в недалечното минало, но пак зависи от гледната точка. В недалечно минало ние имахме изключително добра теоретична подготовка, но много слаба практическа. В момента виждаме, че в природата, както се казва, вакуум няма. В икономиката знаем, че също. И
тази подготовка, която липсва практическа на нашите студенти, всъщност се реализира при тяхното желание да напуснат България и те много добре се реализират в Европа. Тоест, все още имаме какво да желаем в практическата подготовка в Република България. Там изоставаме. Теоретично все още сме на едно добро ниво. Ако така тези млади хора отиват, придобиват тази практическа подготовка, какво би могло да ги върне тук? Има и такива, които се връщат. Би ги върнала една промяна, която би им гарантирала възможност за реализация. А именно, веднага освобождаване на позициите на ръководни структури, на ръководни организации от хора, които имат остаряло, демодирано мислене. Нека техния опит да бъде запазен, но не като ръководители в тези системи. Нека те да бъдат, както е в развитите страни, когато има нужда да бъдат запазени като хора, които могат да помагат, които могат да съветват, които имат богат опит, но не да управляват, защото управлението с методите на миналото не са доброто, не са нещо, което ние имаме нужда всички. Аз го казвам, макар че може би най-малко мога да говоря за това, но дълбоко разбирам, че това е бъдещето, а бъдещето са нашите деца. Чудесен финал. Благодаря много, Андрей Марков, ни устроя на кратка пауза, след малко сме към втората част.